Официално Феран Торес може да вземе изключително важна роля в отборът на Барселона, като той може да замеси Левандовски и да бъде новия номер 9. След този мастер-клас, който испанецът преподаде на Сеул, Ханзи вярва на кулата и на това менталити, с което той иска да се превърне от нещо повече в просто резерва на Робърт Левандовски. Арабският свят също започна да се облизва за испанският нападател на Барселона, като те са готови да предложат такива пари, които Барселона не биха отказали. Как мислите? Пишете ми в коментарите. Феран Торес дали ще преодолее това съперничество на Робърт Левандовски начало на 9 номер на Барса, или по-скоро Феран Торес ще влиза като супер смяна. Тук искам да дам един кредит на един от най-последните защитници в целия свят, а именно Андрес Кристенсен. Изключително грамотен защитник. Барселона според мен се нуждае много от него, защото влиза и прави чудеса по терена. Една друга новина, свързана с защитата на Барса: Ектор Форд може да поеме към Лига 1 и да се превърне в играч на новия Парис FC. Спекулациите продължават да са много, но ако испанецът поеме към Лига 1, може би бекъп варианта на Жул Конде ще се превърне в вездесъщият Ерик Гарсия, който знаем и виждаме какво прави на всяка една позиция, която Ханзи го постави. Ако искате още стойност от нас, може да ни последите тук и да се абонирате за нашия YouTube канал. Благодарим ви много.